Нали, това, нека да си го отчетем този факт. Orion Trade с печелила, явила се на търг, взела е петното за тази цена и тя е договора им сила до 2015. Нека да го отчитаме този факт. 5 години цената, която сега предлагате, няма да е ниска. Няма гаранция, че ще е по-висока тази цена. Моля да не влизаме в единични пререкания. Все пак да спазваме правилника. Очевидно, че аргументите за и против са горе-долу, така да се каже, равносилни. Но в крайна сметка в нас е възможността да преценим дали е целесъобразно тези павилиони да бъдат оставени към този момент и да бъде удължен договора за тях или да изчакаме да изтече договор, да пускаме нов търг евентуално и така нататък, което пък автоматично ще ограничи наемателя да кандидатства по каквито да са мерки към еврофондовете. В крайна сметка много пъти сме си говорили, че е добре да насърчаваме местния бизнес. Естествено не бива това да бъде на всяка цена и безцелно. Аз смятам, че тези павилиони като че ли не са чак толкова голяма пречка лефтон в очите на хората в Секирово. Ако държите да боята върху тях да бъде рустик номер еди кой си, мисля, че не е проблем да бъде направена. Ако искате да има някакъв по-приличен вид, не смятам, че е толкова трудно да бъде постигнат. В крайна сметка всички искаме да бъде красив града, но нека да не пречим на бизнеса, аз така предлагам. Това е моето становище. Господин Антонов иска да ме допълни. Да, аз наистина само ще допълня, защото повече от нещата общо заето ме изпреварихте, господин председател. Първо, смятам, че не само, че павилиона на центъра на Секирово, понеже съм секировец, не е пречка, смятам, че той е полезен и е много удобен за жителите на Секирово. Освен всичко останало, мисля, че, както казахме, похвално е да се кандидатства и не смятам, че е удачно общината или общински съвет да спира една подобна инициатива. Бях изненадан от предложението на комисията, но в последствие смятам, че господин Ячев направи едно изключително разумно предложение, което на мен така ми допадна и така искам да ви помоля да гласувате за това предложение. Тъй като има някакво разминаване. Да, наистина има някакво разминаване. Всъщност има разминаване в наемната цена. Естествено, предложението на комисията е по облагодетелство общината, така че оттеглям моето предложение. Добре, има ли други предложения в такъв случай? Остава само едно, предложението на комисията, а именно договора да бъде удължен до максимално допустимия. Това е мое предложение, господин. Извинявам се, предложението на господин Йосиф Ячев, председател на комисия управление на общинската собственост, договорът да бъде удължен с 5 години до максимално допустимия, като бъдат актуализирани наемните цени една година след анексирането и всеки един от двата павилиона за всеки един от двата павилиона да се заплаща по 300 лева на месец. Това е конкретното предложение на господин Ячев. Мисля, че с ДДС тази цена, тъй като до момента бяха 270 с ДДС на един павилион и 60 и няколко, доколкото си спомням, на другия павилион. Да, 270 лева с ДДС на единия и 60, само секунда, 63 лева. 63-67 лева, няма значение, на другия павилион. Да, 64 лева с ДДС на другия павилион. Виждате, че особено за павилиона в Секирово, т.е. цената се вдига 5 пъти, което никак не е малко. 600 лева на месец е една прилична сума за два павилиона. Петте години удължаване след изтичане на срока ли? Значи ние го удължаваме от момента до, т.е. договорът ще бъде удължен до, само секунда, до максимално допустимия 10 години,
значи той е сключен на 1 септември 2010, значи до 1 септември 2020 година. Това е предложението. Влизаме в тези 7 години, които са необходими за кандидатстване, нали така? Което е важно в случая. Ами в такъв случай да преминем към гласуване. Всеки да прецени за себе си. Предложението, което изчетох, което казах току-що на господин Ячев. Няма значение. Всички са гласували. От 18 гласували съветници, т.е. от 20 гласували съветници, за са 18, 2 са против. Предложението се приема. Пожелавам успех на госпожа Белчева Керина. Дано да имате успех с кандидатстването. Следващата точка от дневния ред е точка 24. А именно предложение с входящ номер 738. От 7 март 2013 година от Иван Антонов относно включване на имот частна общинска собственост, годишна програма за разпореждане с имоти общинска собственост за 2013 година, приета с решение номер 249, взето с протокол 19 от 31 януари 2013 година за продажба на имоти частна общинска собственост чрез, не на публично, а чрез публично оповестен търг, даже не. Трябва да бъде публичен търг или публично оповестен конкурс е правилната дефиниция, както и одобряване на пазарни оценки. Да, но в заглавието пише публично оповестен търг. Няма такова нещо. Така. Какво е становището на комисия, управление на общинската собственост, господин Ячев? Господин председател, уважаеми колеги, комисията разгледа предложението на кмета на община Раковски и предлага на общински съвет Раковски да одобри продажбата на описаните имоти чрез публичен търг с явно наддаване, като първоначалната цена, която определихме в комисията, е 850 лева на декар. 850 лева на декар. Оценката мисля, че беше някъде около 300-400 лева средно на декар. Даже и по-ниска. Комисията предлага 850 лева на декар. Да. Те сигурно са реално, те сигурно са нещо категория. Сега ще видим коя категория са. Ами да, той е доста тежък фала, ще трябва да изчакате малко докато се заради. Аз мога да ги зачета. Значи има имоти в землището на квартал Секиро и квартал Парчевич, в село Белозем, село Шишманци, да, това са. Четирите селища. Грубо са около 200 декара някъде. Някакви въпроси? Да считам, че няма въпроси. Да считам, че няма въпроси. Преминаваме към гласуване. Моля.
Имаш ли въпроси? Аз дадох възможност няколко пъти, но... Добре. Позволите? Да. Господин кмете, кой прави тия пазарни оценки? Тук има по 40 лева квадратен метър, декара. Ние точно това коментирахме сега. Точно това коментирахме и на мен пазарните оценки ми се видяха изключително ниски, но поглеждайки сега набързо, преминавайки през така документацията, те са и ниска категория земя. Има няколко ниви, които са четвърта категория, повечето са шеста, има и десета категория. Има десета категория. Моля? Нали точно поради тая причина комисията предложи доста по-висока цена? Значи, пазарната оценка със сигурност е реална. Защото има... Те са много показатели, по които се правят, но в крайна сметка ние сме органа, който решава на каква цена да продадем. Именно, те са 4 метода за определяне на оценки. Сега няма да навлизаме в детали по какъв начин се оценяват земеделските земи, но... Моля? Да, да. Аз съм от 5 години общински съветник, до сега не си спомням да сме продали нещо на пазарна оценка. Мисля, че няма такъв имот. Само ще помоля да гласувате госпожа Джатова и госпожа Загорчева остават. Да, за 850 лева, да, първоначална тръжна цена на декар. Да. Всички са гласували. От 20 общински съветници, 14 са за и 6 са против. Следващата точка от дневния ред е точка 20. Извинявайте, трябва да добавя нещо, но то може и към следващата точка. Значи, преди да ви дам думата, господин Ачев, ще добавя няколко неща. Следващата точка е 25-та. 25-та точка, именно предложение с входящ номер 739 от 7 март 2013 година от Иван Антонов относно продажба на имоти частна общинска собственост чрез публично повест, чрез публичен търг, включен в годишна програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост. Прията с решение номер 249 с протокол 19 от 31 януаря 2013 и одобряване на пазарни оценки. Така, преди да дам думата на господин Ячев, искам да направя едно предложение за допълнение и изменение на тази годишна програма за разпореждане и управление с общински имоти. Непосредствено преди заседанието на Общинския съвет, отдел Общинска собственост ме донесоха един списък с имоти, които се оказа, че не би трябвало да фигурират в този си вид в тази програма. И помолиха програмата да бъде, след като така ли, че изменяме, да бъде актуализирана програмата с тези имоти и да ги включим в решението. Става въпрос за 3 имота, които трябва да бъдат изключени, тъй като вече са случили някакви разпоредителни сделки с тях. Именно имот с номер 403012, 044095 и 044240, като един от тях е заменен при ликвидиране на съсобственост, а другите два са отдадени под наем. И да изменим годишната програма, като вместо в графата отдаване под наем да ги включим за продажба, други три имота 075099, 044220.